Продължаваме с следващата задача. От две гари, разстоянието между които е 315 км, тръгнали едновременно два влака един срещу друг. Скоростта на първия влак била 62 км в час, а скоростта на втория е 78 км в час. След колко време разстоянието между тях ще бъде 35 км? Отново ще решим задачата, използвайки таблица S км, скоростта V в километри в час и време T в часове. Влак от А и влакът от гара Б. Първият се движи с 62 км в час. Вторият се движи с 78 км в час. Първият изминава разстоянието от А до С, а вторият изминава разстоянието от Б до Д. Тогава уравнението ще съставим по схемата. Пътя изминат от първия влак плюс разстоянието CD, като сбор от отсечки представяме пътищата, и разстоянието от Б до Д. Общо сбора на трите отсечки ни дава цялото разстояние от А до Б, което също ни е известно. Ще означим с Хикс времето на движение на двата влака. Това ще бъде едно и също, защото и двата влака тръгват едновременно, т.е. изминава едно и също време, докато са в движение. Хикс трябва да бъде по-голямо от 0. Изразяваме пътя на първия влак като произведение от скоростта и времето 62 хикс км и съответно 78 хикс км е пътят за втория влак. Заместваме в равенството AC с 62 хикс, CD по условие 35, BD пресметнахме, че е 78 хикс и сборът общо е цялото разстояние 315 км. След решаване на това уравнение получаваме 140 хикс е равно на 280. Окончателно хикс е равно на 2. Отговорът е, че след 2 часа двата влака ще бъдат на разстояние 35 км един от друг. Задачата има още едно решение, което се свежда до факта, че двата влака могат да се срещнат, да се разминат и ще бъдат с гръб един към друг, и има също вариант разстоянието между тях да бъде 35 км. Втория вариант оставям за решение на вас.